спорта не е просто едно тичане и блъскане, има голямо количество тактика. Идеята е да създадем една общност, която не само да работи за американския футбол, ами за бъдещето на страната. Това е една много страхотна обстановка и ние се надяваме този малък балон, който имаме, да го разрасне, да стане по-голям балон и да има някаква дългосрочна имплементация върху бъдещето на страната ни. I get the bell like a grocery. I'm on my grind like a scope should be. And I do not care if you notice me.